Здравейте, днес ще играем глава. Аз бе глава! Аз бе глава! Днес ще играем Балди. Балди с Така, страшни филми. Да. днес ще играем Балди. Аз съм Герган. Ще си изгасим Това е камерата, нашето защото когато играем и някакви игри, просто ми слага над камерата, когато се прави клип и Ронка бе. Гришо! Не, Прежи, Ронка. Гришо. Аз ще го наречем Пусни. Гришко. Ето. Така ще почваме да играем. Цъкаме старт. Това и what? Тук пише what? Какво казват? Тук пише what. What означава какво. What? Така, хайде заредиме! Да, ти си Балди, знам. Знаем. Две Балди, че е малко чин. Стигата! Сега ми Тога. ще засъпя Сега това. как? Виж го. Ще му даме един шара, нещо го прави. Той ли га виж тук, Не ли га ви, мам? Не га виж тук! Така, ще я сметнем. 7 минус 1 е 6. 5 минус 2... 5 минус 2 е 3. Къде ще да се сложим? Е тук. 7. Плюс 4. 7 плюс 7 е 11. Добре. Wow, you ext. Wow, you ext. Каза Балди супрайс. Значи Балди ми даде една стотинка. Добре, от тая тетрадка ще е много лошо за смятане, защото тук е много трудно. 1 минус 4. No. Какво? 5, 2 плюс 1 минус 4 е 3. Пато не е верно. Оф, мали. минус. 5 плюс 2 е 7. От тук е 252. Не е 250. И това е хикс. Тикче хекс. Добре, значи това е... Значи Балди ще ни хване. Не ме накарай да скачам. Не ме накарай да скачам. Не искам да ме накарай да скачам тук. Заради това Балди. Не искам да тичам. Не искам да скачам, защото за малко щеше да ме фаща Балди. Това можем да ли го вземем? Може, добре. Това нещо. Падина. Добре, някакво. Балди! Балди няма да смятам, защото... Балди идва! Балди. Тичай! Какво е този дисплей? Балди, бързо да не ме настига. Гледайте го. Но е далеч. Тук имаш ли врата? Няма. Бе, майка. Балди е да наблизо. Какви тук? Не, нищо. Да. Тук. Къде си готова? Къде си? Не. Защо ме буташ? Ти ме буташ за ме... Не.
Бе, то си казва Балди. Абе, стига бе! Видяхме къщата. Антка, бутни ме. Ето е тебе. Видях го. Бързо, бегай. Какво става тук, бе? Здравей. Бързо. Looks like it's sweeping time. Не говориш ти, е. Come, sleep. Добре, нека да ме буташ. Какво става тук, бе? Come, sleep. Гледа как ме бута. Тук ме е бутна. Добре, Да. що толкова бавно ходи? Добре, тук е... Кофлек. Добре, това пак ще е. Махай се, бе. Къде тази стотинка? Не можем да я взимаме, защото може да ти дам на тази стотинка. Дадох му една. Не му дадохме стотинка, просто я оставихме. 1, 2, 3, 4. Пак ли си ме... Пак ли ме бути? Не ме бути! Взимам стотинката. Караме го клип. Ко се къде е Яни? Какво? Защо пише слайче, Янис? Мисля да е до тук този видеоклип, хора. И ако ви е харесал този видеоклип, чупете лайк бутона, абонирайте се за моя канал и чао!